Кой каза, че си купувам безполезни неща от Jumbo? С пуловер съм, защото ми е хладно. Не ме съдете. Здравейте и добре дошли в нещо видео, в което ще ви покажа какво си взех от Jumbo. Съм влизала в Jumbo от няколко години и с причина. Вляза ли в Jumbo? Имам ли пари? Става нещо страшно. Този път оставих около 60 лева. Какво е това? Съм оставила и по 200 лева за неща, които не са ми толкова нужни. Но в Jumbo е толкова красиво. Има толкова неща. И особено когато са по левче или лев 99 и аз съм... Но да започваме. Почвам също с нещо, което е извън плика. А именно ето тази постелка. По принцип пише, че е за къмпинговане, но също така и за йога и аеробика. Аз имам такава същата розова постелка и съм си купувала много отдавна, но вече за нищо не става, защото я използвам за да тренирам навън. И сега и Hope доста я даре и яде, затова имах нужда от нова. 7,99 е. Цената и за последните няколко години се покачила с 1 лев, преди беше 6,99. Но си струва, ако си търсите постелка за йога или аеробика, било то за вкъщи или защото ходите на някакви курсове. В Jumbo има много такива, имаш различни цветове също. Всичко ще е голям миш-маш. Ето сега ми идва да ви покажа пръстените, които си взех от там. Ето тези пръстени си взех от Jumbo, също за 3 лева мисля, че. Тричките толкова са красиви, виждате ли? Много са интересни, някакви такива винтидж. По принцип сигурно не се носят всичките наведнъж, но що пък не. Те веднага влязоха в употреба и още не са веднага влезли в употреба. Ето тези супер сладки пантофи. Вижте ги, просто ги вижте. Знаете, аз имах ние големи пантофи на Микки Маус, които ползвах доста време, но са се разкъсали. А тези са просто страхотни. Поръчи са много сладки. Не са големи като тези на Микки Маус, ами са по-такива дамски. Вижте тези личица, не знам какви са, имат и ушички. Първо си мислих, че са овце, но сега ми приличат на меченца. Много са мекички и отвътре много лесно се обуват и така не си ги сваляте от крака. Защо? Сигурно не съм само аз, на която е досадно да носи пантофи. Но така, когато си ги обуя тях, не е като да носи пантофи, а се носи чорап. Бяха 5 лева. 5 лева, представете ли си. Имаше и в много други видове. Имаше и големи пантофи, като тези моите на Микки Маус. Така, следващото нещо са лампички. Ето тези лампички си взех. Взех си ги за 5 лева. 2 метра са и си взех всъщност 2 от тях, т.е. 2 опаковки. Но нито съм ги извадил и сега ще ги светна, за да ги видите. Виждате ли? Не са много дълги, подобни са тези, които имам отзад. Очаквах, че са по-големи, затова малко се разочаровах. Имаше по-скъпи за 10 лева, 5 метрови. Може би трябваше да взема тях, защото ги искам за декорация отзад. Но пък и тези са сладки и ще им намеря място. И намеря със сигурност. Същото нещо. Съжалявам за шумкане. Следващото нещо са ето тези цветенца. Лавандула. Лавандула е това. Защо си купувам всеки път изкуствени цветя от Jumbo? Не знам. По принцип, изобщо не е хубаво да имате изкуствени цветя вкъщи, там по фъншуй, не знам си какво си. Но аз обичам да имам цветя за снимки. А и не само за снимки. Са красиви. И такива лавандули си бях харесала в Айко, но бяха ето така на едно стръкче, но много по-малко. Може би ето толкова беше цялата големина на стръкчето. Бяха 3 лева стръкчето. Аз бях някакво 3 лева за едно стръкче. Тези бяха 2 лева, не глупости, 2,90, значи 3 лева, но за ето такова стръкчище. Това са колкото сигурно 3 такива от Айко. И си взех двечки, може да си взема и още. Даже с 5 такива, според мен, с някоя красива кошница. Даже те така бяха изложени в Айко. Една хубава такава бяла плетена кошница. И 5 такива става прекрасна декорация, според мен. Аз си ги купих за снимки, но бих си купила още няколко и една бяла кошница и бих направила декорация на някоя маса, като такова центърпис, като централно нещо. Ще седи много хубаво. Ох, имам тук едни тефтерчета. Между другото, да ви показах лавандулките от близко. Ето ги. Имам две тефтерчета. Едното е това You Make Me Happy, а ето това е такова мраморно. В смисъл, вижте, вижте ги. Не са ли мега сладките? Отвътре са с необикновени бели листа на редове и бяха 0,99. В смисъл, как ще напишеш на нещо, че е 0,99 и ще очакваш, че хората ще го подминат? Няма как да го подмина. Дори да е най-гродното и най-ненужното нещо, защото ще го взема, защото е 99 стотинки. Само, че той не мисли, че всички неща, като са 2 лева, 1 левче, а 3,99 не е толкова зле. Айде, слаги там къща. Всичко, като се събере на едно място, на това става 60 и понякога 100 лева. Затова тези неща са коварни. Защо съм и две? Не знам. Ще ги ползвам ли и двете? Сигурно не. Ще ползвам ли едното поне?
Зависи. Не, наистина. Шегата на страна, обещавам си, че ползвам поне едно от тях, защото са прекалено красиви, за да седят и да хващат прах. И другото тефтерче, което си взех, е малко така по-луксозно и по-скъпичко беше. Беше 2,99. Още не съм го отворила, сега ще го отворим заедно. И пише Take some time to be grateful. Тоест, отдели малко време, за да бъдеш благодарен. Знаете, че аз имам тефтерче, в което записвам благодарности. Ах, рафори се. Това ми е вече на привършване и това тефтерче, тъй като някакво мъничко и красиво и разбира се, отпред пише именно това, ми се стори перфектно. Интересно. И тук е с копченце. Тоест не с копченце, а с магнитче. Уп! А отвътре е с такива по-старини кафенични листа. И така. Много ми харесва много. И него ти го пресветя една снимка с лъвам доли. Та-дам! Готово! Инстаграм снимка, за когато нямам какво да публикувам. Просто много обичам тефтерчета и тетрадки красиви. Всъщност отидох в Jumbo не заради себе си, отидох заради Иван и Нико, за да си търсят тетрадки, защото първи учебен ден наближава. Зависи кога сте гледали това видео, може и отдавна да е минал. А влязох за тях и имаше толкова хубави техни тетрадки ученически. Нико просто търсеше тетрадка с 70 и 100 листа обикновена, трябва да си вземе 10 такива тетрадки. Има нужда от това да са красиви и хубави, а аз се нахвърлих на така най-скъпите 4-5 лева, някакви, които са с розово-злато отгоре. Боже, имаше толкова хубави тетрадки, направо искам да съм ученичка само заради тетрадките, които имам в джоба. Така, о, то ми останаха доста малко неща. Интересно, пръстните си показах. О, не съм показала на специално нещо. Така, следващото нещо, което хванах, в него имало вандулка, като хванах и взех, е ето тази купа. Да. Да, правилно виждате. Това е просто една най-обикновена купичка. Ето, купичка. Но не знам защо. Всъщност имаше и чиника малка и голяма чиника. И много ме гореше отвътре да си взема цял комплект, да си направя смисъл за 4 души с паничка, малка чиника и голяма чиника. Просто изглеждат ми много скъпарски и луксозни в това сиво. Много, не знам защо, много приятни. Но специално паничката, като я видях, си представих едно кисло мляко вътре, поръсено, просто закуска си представих, колко красиво ще излежа в тази купичка. Аз съм такъв странен човек, който обича, дори когато яде храната му, да е поднесена красиво и просто ми става приятно и с по-голямо желание ям. Чух някаква тотална лигла, но не знам, някакси като видях и си казах, искам я, за да си ям закуската в нея. Колко пари беше? Мисля, че около 3 лева тя. Ето, виждате ли, всичко е по 2-3 лева, как да не си вземе човек? А, ето какво ми липсва. Уф, кой знае къде. Взех си ластици, такива resistant bands, в смисъл за тренировка ластици, комплект от 3 за 8 лева. Как да не си ги вземеш? 3 в комплект за 8 лева. По-късички, средна дължина и такива дълги. И това си взех, но го няма. Взех си и най-полезното нещо на света, ето този масажор. Уникално е, уникално е. Много е приятно. Беше 4 лева сигурно и забавна история с него. Първо бях застанала, защото тези бръмчащи устройства и масажори са точно до четки за грим и някакви такива неща. Аз избирах острилка за грим, която така и не избрах и не си взех. Задържах там да разглеждам четките и имаше един мъж, който аз мислех, че е клиент, в смисъл като мен. Той се оказа, че всъщност работи в Jumbo, който е застанал, ето така. И гледа хората, които минават. Е така. И се масажира с това и е така. И аз просто казах, ей, той е тотално изперкала работа. Бързо да си взимам стрелката и се махам от тук. Тотално колко. Обаче в много време исках да си взема масажорче, така да се смасажирам сама. И защото мислих, че той е хахо. И той седи, нали така. И аз много набързо взех масажора. Той имаше синичка, аз имах розов. И взимам масажора и тръгвам. И той. Много е хубав, да знаеш. И аз тогава видях, че има Jumbo на тениската и му казах, да, виждам и той. Много е хубав, аз седа, за да показвам на хората колко хубав. А това е странната история. Но наистина е хубав, наистина. И да правите масаж на някой и на себе си много лесно. Ох, стига съм бръмко, защото е много достатък. И последното нещо, което си взех, последно. Е, ето тази свеща. Погледнете колко е красива. Всъщност като я видях и си казах дали не взема няколко такива за подарък. Тя имаше едно. И то е паднало. Ето, имаше и такова закачено. Много, много готино. И беше 5 лева. 4,99. Дали не беше 5,99? Абе, 5 или 6 лева беше. Имаше в бяло с ванилия. Имаше в кафяво с кафе, мисля, че и още нещо. Имаше в оранжево с мандарини.
и лавандула, което беше много интересен аромат. Чудех се дали да го взема. А тук пише berries, което само някакви, не знам, горски плодове. Мирише, всъщност ми напомня на Коледа. Мирише ми канелено, ябълково, такова. На камерата ти свърши батерията, затова съжалявам, ако кадъра се е поразместил. Но, мисля, че описвах аромата на свеща, който някак си ми напомня на Коледа и затова се спрях на него, но се чудих между другото и за ванилията. Аз не обичам ванилия, но тази ванилия там мирише прекрасно и така бяла свещ отива много повече неща в декора. Но тази свещ е доста голяма и ще има да си пуши, да си гори много, много време. И след това този буркан мога да си го ползвам за нещо друго. Например, като си го измия, мога да си събирам тук увесени ядки в кухнята или не знам, дори бижута, нещо, не знам. Може да влезе в употреба, затова според мен това е прекрасен подарък за някой. Просто една е такава свещ с хубаво цвете. Чудно. Не за някой, нали, много-много близък човек, но например за много близък човек за Коледа. Майка ми би се израдвала на това супер много. Ще хареса аромат и опаковката е наистина по-специална. Също със ето тази мини картичка в такъв стил. Беше много красиво, преди да падне картичката. Но да, тази покупка също много ми хареса. Разбира се, най-много ми хареса масажора. Немай тапа се. Всичко ми хареса, което съм си взела от Jumbo. И този път не съжалявам, че влязох. Наистина обикновено, след като изхарча толкова много пари в Jumbo за глупости, съжалявам, че съм отишла. Но този път не. Много ще се радвам долу в коментарите да ми кажете какво мислите за продуктите, които съм си взела. Дали имате нещо сходно на това. Да ми кажете дали вие имате такъв проблем с влизането в Jumbo, какъвто и аз. Ако това видео ви е харесало, харесте го. Ако все още не сте се абонирали за канал ми, абонирайте се. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прекръщам ви и до скоро. I just had to say goodbye, love, love.